Драги родители, уважаеми гости, за нас е изключително приятно да сме днес тук на награждаването на отличниците в Цветната олимпиада за отличници в свежата образователна инициатива, която се проведе в основно училище Отец Паисий, община Борован. Най-добрите ученици от 2, 3 и 4 клас умуваха над въпросите по български език и литература, математика, музика, а най-талантливите по рисуване се състезаваха с четка и боички и по домашен бит и техника с природни материали. Олимпиадата се проведе на 23 и 24 септември. Преподавателите и директорката госпожа Нели Найчова прегърнаха идеята и отделиха от свободното си време, за да организират олимпиадата и да съдействат за нейната реализация. Целта на олимпиадата е да се сплотят децата, да се премахнат социалните бариери и предразсъдъците в обществото, да се стимулира креативността на децата чрез поощряване и символични награди за показани знания. Интересът сред малчуганите беше голям. Някои от тях се включиха в изпитите по няколко дисциплини. Удовлетворени от положените усилия и показаните резултати, децата доказаха, че ученето е радост и демонстрираха чудото на четенето. Давам думата на господин Димитър Куцаров, председател на Национално движение България Сити, който да приветства всички гости. Уважаеми деца, уважаеми родители, уважаема госпожо кмет, уважаеми преподаватели, професори, особено ми е приятно да ви кажа като домакин едва ли не, добре дошли в Борован. Това е един много интересен регион. Движението вече работи около 2 години във вашия регион, по-специално в Малорад, но плътно и винаги заедно с вашата безкрайно добра и отзивчива кметица. И аз искрено ви завиждам, че имате такъв кмет в района. Искам да благодаря на всички хора, които се отзовават и които ни помагат в нашите добри намерения. И това, което сме предприели като национален мащаб, тъй като на 8-ми тази олимпиада ще се повтори и в Кюстендил, оттам в Сливен, в Ямбол, в доста големи градове, мисля да допринесем нещо за тия малки дечица, да положат основите на къщата, която трябва да построят за в бъдеще. Тия основи, аз съм особено радостен и искам да споделя това с вас. Днес Нина от Малорад, Нина Цановска, на която направихме бала преди години, получи студентската си книжка и е студентка в Климен Охридски. Може да се гордеете, че имате такъв възпитаник от Борован. Надявам се всички тези малчугани да разберат, че учението е нещо много важно. Сега имат само две важни неща. Да бъдат здрави, да спортуват и да се учат. И като пораснат като Нина, да станат студенти. А когато има учение, когато има мозък в главите ни, който работи, всеки един от вас ще допринесе този регион да стане по-добър, по-развит и северо-западнала България, както ви наричам, да стане северно-богата България. Пожелавам го искрено на всички. Успех на наградите! А сега най-важната част – награждаването. Няма как да не започнем с победителите по български език и литература, че и ние сме дали нещо на светът и на всички славяни книги да четат. Първата награда по български език и литература ще връчи доцент доктор Николай Обрешков, заместник директор на Института за изследване на обществата и знанието към Българската академия на науките. Неговото име е Габриела Любомирова Трайкова. По български език и литература от трети клас
ще връчи доцент доктор Александър Йорданов, почетен председател на Национално движение България СИТИ, политик и дипломат, доцент в Института за литература в Лудан, ръководител на Департамент обществени и хуманитарни науки и доцент по европейски ценности и култура в Европейски политехнически университет. Добър ден на всички приятели от Борован. Здравейте, да сте живи и здрави. Дори в тези трудни времена трябва все пак по-често да се казваме, има и хубави дни за българската демокрация. Да. А сега нека на сцената много тържествено и гордо да се появи Виляна Владимирова Топалска. Тя е носител на първа награда, обаче аз ще й задам един труден въпрос. Може ли? Виляна, за какво написа ти, че спечели тази първа награда? Аз го написах, така, защото исках да се забавлявам, така, да съм умна и винаги да зная всичко, да не ми е трудно. Така. Само ли казвай, че искаш да станеш народен представител? Че няма да ти повярвам. Браво! Заповядай! Третата награда по български език и литература на отличникът от втори клас ще връчи кметът на Борован, госпожа Десислава Тодорова. Уважаеми жители и гости на село Борован, искам преди всичко да ви се извиня за закъснението, но тъй като имахме среща с премиера господин Орешарски, искам да ви уверя, че като кмет на община Борован, за мен приоритет номер едно е било и винаги ще бъде образованието на децата в нашата община. И съм изключително щастлива, че днес съм тук сред вас, когато виждам тези усмихнати очи, да благодаря на учителите, които полагат неуморни грижи и труд, за да имат тези дечица резултати, както на днешната олимпиада. Да благодаря най-вече на движението България СИТИ, които много работят на територията на община Борован, както каза господин Куцаров, не само в село Малорът, но и в Борован и се грижат за нашите деца. Да ви уверя, че в новия програмен период 2014-2012, това са думите на премиера господин Орешарски, най-много пари ще има за Българска академия на науките и за образованието на децата, защото те са нашия смисъл. Гордея се с вас, че съм ваш кмет. Благодаря ви. Бъдете живи и здрави, скъпи деца. Настоящата грамота се връчва на Весела Цветанова Нечовска за първо място в Цветната олимпиада за отличници по български език и литература. Кажи, защо участвам? Ами, защото исках да се забавлявам, да бъда умна, да спечеля и да постигна на още по-високи резултати в училище. Браво! Математиката трябва да я учите, защото като отидете на бакалията, бакалина винаги ще ви излъжи. Така че числата трябва да ги знаете, трябва да знаете как да изчислите колко кубика вода ви сте изразходвали, да не ви начислят, колко енергия и така нататък. Математиката е много важна, това нещо го запомнете. Всичко е числа, всичко е цифри, дори и Вселената. Значи най-големият математик
на Борован се оказва Ива Димитрова Георгиовска. Аз исках да участвам в тази олимпиада, защото искам да имам много успехи в живота, в училище, също защото исках и да спечеля някое първо място. Спечели най-първото място, което е хубаво. Честито на теб и на твоите родители. Наградата на отличника по математика от трети клас ще връчи госпожа Марина Гойлашка, начален учител в основно училище Отец Паисий, община Борован. Здравейте на всички гости! Аз като преподавател искам да благодаря на децата, че бяха така отзивчиви, че наистина показаха добри резултати и не се доказва дилемата, че ние учителите не полагаме усилия за нашите деца. Самота се връчва на Християн Пламенов Христов. Аз участвах в тази олимпиада, за да спечеля и да се забавлявам. Госпожа Анастасия Лозанова, начален учител, също ще връчи награда. Тя ще награди заслужилия ученик от втори клас по математика. Скъпи ученици, радвам се, че съм един от определените да връчи такава важна награда, не само защото е математика и тя е точна наука и е важна наука, а защото тези наши деца днес правят своите първи крачки като бъдещите строители и съзидатели на Борован. Честито на наградените! Иван Христов Иванов! Участвам в тази олимпиада, защото исках да съм на първо място. И докато изрека Доре ми фасола си до и дойде ред на наградите по музика. Здравейте от мен. Много се радвам, че имам честа да бъда тук сред вас. И искам да кажа, че наградата печели... Заповядай да си я получиш. Разбира се, шегувам се, наградата печели Петър Пламенов Поповски. Честито, Петър, обаче преди да ти я дам, искам да ми изпееш нещо. Или може би да ми направиш малко битбокс. Твоя избор. Е, ако много се притесняваш, няма да те карам. Е, добре, явно много се притеснява, заповядай. Тази награда е за теб. Кажи ми обаче, защо участва в олимпиадата? За да мога да изпробвам знанието си. За да можеш да изпробваш знанието си. А по математика как си? Добре. Е, добре, шум си, добре. Честито! Аплодисменти. Втората награда по музика ще връчи един човек, чиято работа е свързана също с устите на хората, но не с гласовите им възможности, а с това да връща усмивките им. Представям ви асистент доктор Жасмина Миронова, преподавател в катедра консервативно лечение на стоматологичния факултет в Медицинския университет София. Здравейте и от мен! Както се вижда, без музика не може. Настоящата грамота се връчва на Тейлър Миленова Владимирова. Може ли някой от родителите или някой съученик да получи наградата вместо нея? Третата награда по музика ще връчи отново господин Куцаров.
Третата награда я получава Ивалина Калинова Бецинска. Ивалин, чакай ли по-бързичко? Като чуеш за сцената над вас, колко трябва да скачеш? Нали ще ставаш известна певица? Аз исках да участвам, да бъда в първо место. Да. Да. Народни. И да... Народни. Разказаха ни, че имало много сръчни деца в това училище. Аз не вярвах, докато не видях какво са изработили на входа на читалището. Ако не сте обърнали внимание, там има изработени животни от природни материали. Отличилият се ученик по домашен вид и техника от четвърти клас ще награди журналистът от информационна агенция Фокус Емилия Василева. Здравейте от мен. Награденият е Иван Емилов Бардарски за първо място в Цветната олимпиада за отличници по домашен бит и техника. Иване, къде си? Аз исках да победя и да покажа всичко, което мога. Сега ви представям господин Иван Начовски, който ще връчи наградата на отличилият се ученик от трети клас по домашен бит и техника. От тук, от Борован, макар и беден регион за момента, са тръгнали много хора. Много ученици са минали през това училище, които с течение на времето са станали професори, академици, лекари, учители. Пожелавам на всички ученици, Днес тя е студент в първи курс в Софийския университет Свети Климент Охридски, специалност балканистика. Да я поздравим! Ще връча наградата на Кристиян Христов Мончовски. Аз участвах в тази олимпиада, защото исках да спечеля и да съм на първо място. Здравейте от мен. Много благодаря на онези и най-вече на господин Куцаров, който отново ни поднесе много щастливи мигове. Щастливи дечица, родители и учители.
Благодарим за труда, за всичко това, което постигате, за хубавите резултати. Аз исках да участвам и за да покажа своите умения по изобразително изкуство и да мога и да спечеля първо място. Наградата на отличилият се ученик в състезанието с четки и боички от трети клас ще връчи госпожа Нели Найчова, директор на училището. Изключително сме и благодарни, че тя прегърна идеята за Олимпиадата и направи всичко това възможно, за да сме днес тук с вас. Добър ден и от мен. Особено ми е приятно и за мен е чест да награда Бояна Христова Лауковска за първо място в Цветната олимпиада за отличници по изобразително изкуство. Аз просто исках да се забавлявам и да спечеля първо място. Най-малкият художник, който е едва втори клас, ще получи отличие от координаторът на Национално движение България Сити за община Борован, Тодор Цановски. Здравейте, за мен е чест да награда на Христов Лауковски. Аз исках да покажа всичко от себе си. А сега следва рецитал на Християн Петров от 3-я клас. Стария вътак, загребал от пръстати свята сили и на легенда станал знак. Когато отоманец го посичил, шепата на лявата ръка, паднал орехче в едно момиче, и с него то загинало така. То не могло на своя момък той орехче да подари поне, защото идвал над батак погрома, започвало баташкото клане. Момичето зарили тайно в гроба, из камъни затрупвали го те, до орехчето да не стига обич, да не расте. Но то пробивало тревата, издигало полека стъбълце, растяло, както раснат в канарите на циви пепелища буен дъб, растяло, както раснат упорито априлските древи след дълга скръб, растяло, както ястребът излита нагоре с кървави следи, то бързало да стане просто орех и орехчета нови да дари. Бащите го нарекли с имената на своите убити синове, вдовиците дочули под листата познати мъжки гласове. Сираците под коните му стари открили бащините ласки пак. Накрая заприличал на България, възкръснала от гроба на батак. Габриела Трайкова, Симона Мирчева и Светла Павлинова от 4-ти клас ще ни представят де е България. Питат ли ме де е земята, ме е огрява първи път. Питат ли ме де е зората, що най-любя на светът. Там аз ще отговоря, ме е огрява първи. Там аз ще отговоря. Изток Черно море се вълнува и светлее. Там е де се възвишава горда стара планина, де Марица тихушава и Стракийска. И Стракийска равнина. Българино! Българио, драга мила, земя пълна с добрини, земя, що си ме кърмила, моя поклон приеми.
Борислав Гоилашки от втори клас пък ще ни рецитира «Аз съм българче». Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българен да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, край свободен на живея. Всичко българско и родно, любата, че и милея. Аз съм българче и расна, в ни велики, славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Борислав Тринков от трети клас ще ни рецитира стихотворението от 3 март. Трети март. Чакам празник свята дата. Трети март. Ден рожден на свободата. Трети март. В мир народът ни добрува. Трети март. Днес България празнува. А сега една, може би, бъдеща певица, Неса Валентинова от 3 А клас, ще изпълни Седнало е жоре. Седнало е жоре до, седнало е жоре, ти лудо жоре до, ти си лудо жоре. Банка на въртици, дож, банка на въртици, ти удо джоре, дож, ти си удо джоре. Който мене сака, дож, който мене сака, ти удо джоре, дож, ти си удо джоре. Кому ще му даде, дож, кому ще му даде, ти удо джоре, дож, ти си удо джоре. Който мене сака, дож, който мене сака, ти удо джоре, дож, ти си удо джоре. Веселата част свърши, но сега трябва да си поговорим и за малко по-сериозни неща. Ако сте прочели в програмата, предстои и дискусия на тема образованието и демографски проблеми в България. Както знаете, Национално движение България Сити е организация, която работи в съответствие с Европейската стратегия Европа 2020. Една от основните цели на стратегията е да се сведе под 10% делът на преждевременно напускащите училище деца. Днес ще говорим за връзката между дете, родител, учител, приложението на знанията, образованието и демографските проблеми, образованието и социално-икономическото развитие в Северо-Западна България. Давам думата на главният координатор на движението, господин Найден Найденов, да започне дискусията. Здравейте всички! Темата, която ще дискутираме, е много важна. Всяка една нация трябва да има добра образователна база, за да се развива адекватно и да излъчва лидери, които да ръководят държавата, институциите, бизнеса и науката. За съжаление, последните години, поради една или друга причина, поради липса на демографска стратегия от страна на държавата и правителството, поради липса на стратегия за развитие на образованието в България, сме свидетели на училища, местни, които са със затихваща функция. Тази година имаше такива тъжни репортажи от рода на училища, които посрещат само един първокласник или един второкласник. Всички сме ги видели по телевизията. Разбира се, това не е весело, но целта на нашата дискусия днес е да обсъдим връзката между родители, учители, общество, ученици, да видим каква е мотивацията на учениците да ходят на училище, да придобиват знания и съответно да придобиват
такива знания, които могат да използват по-нататък в живота, в развитието си, в бизнеса и така нататък. Искам да дам думата на господин Александър Йорданов, който ще запознае така аудиторията с тази проблематика и след това ще дискутираме по-нататък. Уважаема госпожо кмет на община Борован, скъпи родители, мили деца, аз разбирам, че на тази възраст, детска хубава възраст, да слушаш научни доклади за демографските проблеми, ако сега попитаме тук децата какво е това демографски проблем, и най-големите отличници в Борован от втори клас не могат да кажат. И затова е малко трудно да се разговаря по толкова сложни проблеми и пред децата. Но ще се опитам с по-обикновени думи, по-разбираеми думи, да споделя някои неща, които предполагам, че вълнуват всеки зрял български гражданин. България Сити означава, че България е там, където са хората на България. Няма държава сигурна, силна, стабилна, авторитетна, ако хората на тази държава, гражданите, не са сигурни за своя дом, деца, родители, семейство. Ако нямат онези доходи, онези средства, които да им позволят да живеят един спокоен и осмислен живот, за да обърнат наистина внимание на децата, за да са усмихнати и детските лица, но и лицата на родителите. С други думи, преди четвърт век, когато тези дечица не са били родени, в България започна една голяма промяна. Тя започна, защото хората на България я искаха. Тя не ни е спусната нито от космоса, нито от Америка, нито от Германия, нито от Русия или някоя друга държава. Българите през 89-та година искаха нещо да се промени в България към по-добро. И тръгнаха в този път. На обикновен език това се наричаше България да стане член на най-мощното, най-силното, най-културното семейство на света, именно Европейския съюз. Едва ли има тук дете или родител, който да не знае или да не е чувал какво представлява Франция, Италия, оне ден бихме тяхните или прочем утре ще бием италианските волейболисти на волейбол, който гледат. Познавате Великобритания, познавате Германия, но от книги, отговорени. Това е един хубав, добър свят, който е постигнал определено благополучие и не случайно ние караме тяхните автомобили, ние гледаме телевизия в тяхните телевизори и така нататък. Постигнал и духовно, и материално благополучие. Преди 25 години българите казаха, ние искаме да станем част от този свят. Искаме там да бъдем. Ние искаме в Азия, ние искаме Владивосток, ние искаме Сибир. Искаме Европейски съюз. През тези години политици са се карали, спорили,
кое как да се направи, как да се направи, как да не се направи, може би. Но във всички случаи целта беше тази. И днес България е там, където хората преди 25 години искаха да бъде, в Европейския съюз. Защо обаче сме недоволни? Защо всеки е от тези, които ги гледаме в Народното събрание през вечер, и те недоволни? И хората в Борован недоволни, и където да пътуваш в България, в което населено място да отидеш, навсякъде чувстваш една неудовлетвореност и хората са недоволни. Вие наричате този край западнала част на България. Аз бих казал, че това е западнала част на Европа, защото ние сме в Европейския съюз. А България е само, образно казано, един апартамент в този съюз, ако си го представим като един такъв голям жилищен блок на цялото европейско семейство. От какво всъщност сме недоволни? Недоволни сме, не е само образованието. Недоволни сме от това, че България влезе в Европейския съюз, а българите нямат онези средства, онези доходи, онези пенсии и заплати, за да се почувстват като истински европейци. Хората в България са недоволни от това, че срещу своя труд не получават заплащането, което заслужават като европейски граждани. И сега отговора на въпроса е: можем ли да формираме нова цел пред нас, българите, от тук нататък? Едната е изпълнена в европейското семейство. Голямата българска цел от тук нататък трябва да бъде българите да живеят като истински европейци с европейски доходи. Как ще стане това? Сега, ако питаме едно дете от втори клас, то ще ви каже да пускаме печатницата да за пари и да раздаваме на калпак пари. Само че в реалния живот с печатница за пари не става. И тук стигаме до това, което от залата вече подсказахте. Започваме поне от едно нещо, което на всички не е ясно. Българина може да не е наясно с много въпроси, но още от Възраждането до наши дни е наясно, че образованието е път към един по-добър живот. И с учене се постига много в живота. Затова именно и политици, и учени правят програми, правят концепции, дават много идеи и така нататък, провеждат се семинари, конференции, ето дори и нашата дискусия. За нас и за вас, за всички трябва обаче да е ясно най-вече едно нещо. Доброто образование иска добре мотивирани родители, които наистина искат техните деца да успеят с училището. Доброто образование иска добре заплатени учители, които да не мислят за насъщния и за заплатата си, а да се отдадат изцяло на професията, за която те са учили и искат да подадат на децата си. Доброто образование изисква не да пълним главите на децата с безкрайни формули и заучени фрази, защото повечето тук от децата, които днес излязоха, казаха няколко заучени фрази. С готови заучени фрази не се успява. Трябва да се научиш училището така да направи, че да мислиш със собствената си глава.
И още нещо изключително важно. Образованието е тази възможност, чрез която родителите ще видят осъществени и своите мечти. Не всеки от днешните родители, не всяко семейство в годините имало възможност да постигне едно добро образование. Казано на най-обикновен така език, в България страшно е нараснал процентът на необразовани хора, на прости хора, директно трябва това да се говори, на хора, които не могат да се ориентират в резултат на тази необразованост в света, в който живеем. И утре ще дойдат избори, примерно, и ще мине поредния тук политически нехранимайко и ще даде на ини бира, на други кебабчета, на трети музика ще пусне и ще ги излъже да гласуват за едно или за друго. Защо се лъжат хората? Лъжат се само хората, които нямат образование. За да не се лъжат вашите деца, за да няма да ги обират политици и други крадци и мафиоти и прочие, и те да им слугуват цял живот, да им робуват, трябва от сега родителите да съзнават, че трябва да вложат всичко в образованието на децата си. Всичко. Последната стотинка. Ако трябва, няма тази вечер да изпиеш една бира, ще я отделиш за децата си. Ще минеш и без една ракия. Ще минеш и без празни приказки в кръчмата, за да инвестираш в образованието на децата си. И завършвам с още нещо. Завършвам с още нещо и ма слушайте внимателно, защото каквото аз съм говорил, то се е случвало. Учителите знаят, нека да ви кажат на тези, които не знаят. Българското възраждане, това за което децата си спомнят от учебниците и са чели, винаги е поставило на пиедестал в обществото на най-важно място учителя. Няма как в Борован някакъв местен мутра или еди какъв си направил по някакъв неизвестен начин пари да е по-важен от учителя в село Борован. На първо място е учителя, след това се подреждат бизнесмени, депутати, политици и чак след това идва и кметицата на Борован. Защото учителя дава и отваря очите на децата за истините в живота. Тези деца след това ще станат кметове, ще станат, дай Боже, депутати да станат от Борован, да станат инженери, да станат лекари, заболекари, шофьори, каквото искат да станат. Но за това, че те нещо ще станат, в основата е учителя. И грижата на обществото днес трябва да бъде към българския учител. Когато учителя върви по центъра на Борован, който мине покрай него, шапка да му свали и да му каже: здравейте, господин учителю, звайте госпожо директор и така нататък. Ако ние не се научим да уважаваме труда на учителите, а родителите да знаят, че трябва всичко да дадат за образованието на децата, всякакви е такива програми, тук където съм донесъл да ви ги чета, остават само на книга, те се премятат, прехвърлят, пълнят рафтове и папки и файда няма. Затова европейски доходи, отговорност на политиците. Родители, които мислят за децата си, отговорност на родителите. Ученици, които уважават знанието, отговорност на учениците. И цялото общество с уважение към българският учител. Благодаря ви за вниманието.
Само една секунда. От Брюксел, лично от госпожа Чернота, която прие България и Румъния в Европейския съюз, е пратила покана до госпожа Найчова, директорката на вашето училище, на 18-ти другия месец да присъства в Брюксел на едно голямо мероприятие, което се казва Добрата новина от България. Така че, честито на вашата директорка, ще се радваме да я видим в Брюксел и лично там да разкаже за Борован. Сега предполагам най-хубавата част, печенката. Къде си, най? Здравейте, отново. Я да видя тук кой е отличник. Я си дигнете ръкте. Е, и вие всички. Ми тогава това е специален поздрав за всички. Тя ми е дошла на краката. Я кажи, ти ученичка ли си, имаш ли си гадже, нямаш какво? Той сега ще ме изпитва и аз съм студентка. Първа година в консерваторията. Това е училище за музика. Така, това сте цял. Класическо пеене. Класическо пеене. Я изкарай ма? Не. Една празна. Не може, трябва специална подготовка. И ако не знаете, тя е световен шампион по Big Boss. Номер едно в цял свят. Благодаря ви, страхотни сте. И сега отново да направя моя интродюс. Много шум за Бобо!
Здравейте, голова, новия драл съм тука. Извинете силно за световния шампион по битбокс, Печника да е! За мен е чест да съм тук сред вас. Както знаете или може би не знаете, аз също съм член на България Сити. И сега ще изпея някои парчета за вас. Искате ли музика? Ще пеете ли с мен? Знаете ли това парче? Получиха наградите вечер. Вие сте много умни деца и заслужавате да вървите напред и само нагоре. Това ви пожелавам аз. Bio, bio, play the next song. А парче се казва именно Шампиони. Ще ви помоля да пляскате с мен сега. Останете на сцената, сега това е вашето любимо парче. Диджей!
Нека поздравим Борова с следващото парче. Хита на 2012-та. Миронова, кметът на Борован, Десислава Тодорова и заместник кметът на селото Веримир Миленов, журналистът от информационна агенция Фокус Емилия Василева и най-вече на Бобо и Печенката. Ако искате да се запознаете по-подробно с дейността на движението, посетете нашия сайт bulgariacity.com. В него можете да намерите снимки и видео от днешния празник на знанието. Надяваме се отново да се срещнем по хубави поводи, да бъдете все така умни, да четете много и това да ви носи радост и удовлетворение. За пръв път в община Борован се провежда такава цветна олимпиада и смятам като начало на доста добро ниво, най-вече огромната радост в очите на децата.
Определено децата бяха много щастливи. Смятам, че всички тези награди, които осигурихте като движение България си ти за децата, са една морална награда за положения труд в Цветната олимпиада за децата от първи до четвърти клас. В община Борован 66% от децата са социално слаби. За цялата област Борован е на второ място по социално слаби деца. И смятам, че това ще бъде един добър стимул, за да имат по-добри резултати в учебния процес. Днес едно от децата, което е член на България Стинина Цановска, получи своята книжка в Софийският университет. Тя ще учи специалност балканистика. Радвате ли се, че едно от момичетата в общината ще учи в толкова престижен университет? Разбира се, че се радвам. Първо, аз съм за първи мандат кмет на община Борован от 2011, но преди да бъда кмет, дълги години работих в сферата на образованието. От 2000-та съм директор на професионалната гимназия, така че Нина ми е била моя бивша ученичка. След това и намерихме възможност и шанс да работи по оперативните програми и искрено се радвам, защото освен кмет и бивш директор на професионалната гимназия съм и майка. Имам две прекрасни дъщери, като голямата ми дъщеря вече завърши бакалавър в Софийския университет и записа магистратура и смятам, че на този етап наистина най-добро образование може да даде Софийския университет. На Нина и пожелавам да бъде много упорита, много успехи в училище и съответно в живота да се реализира както трябва. Награждаването протече много тържествено, емоционално за децата, за колегите, за учителите. Това се случва за първи път такава олимпиада в нашето училище и в нашата община. Всички много се забавляваха. Наградените бяха горди от това, че наградите им бяха връчени от звезди, които сме виждали по телевизията, от професори, от преподаватели в Софийски университети, в висши учебни заведения и според мен всичко мина отлично. Смятате ли, че подобни инициативи като Цветната олимпиада на България Сити реално ще стимулират децата да учат и да показват по-добри резултати в училище? Мисля да, защото това е един вид мотивация, че се случва нещо различно от това, което те са свикнали да правят в училище. Малко са по-разчупени нещата, дори и награждаването. Всичко е по-различно и да, мисля, че ще бъде един вид мотивация. Българската академия на науките е кръвно заинтересована. Такива прекрасни деца, каквито днес срещнах, да продължат да учат и да учат така и да работят така, че да дойдат в крайна сметка при нас. Айде, ако не дойдат всички, то поне една част от тях да бъдат част от българската наука и тази наука да продължи да се развива поне още 100 години. Така че разчитаме изключително много на децата. А вие, като човек, който наградихте един от участниците, разкажете какво е усещането да дадеш грамота на млад човек, който се стреми да израсне в бъдеще? Сигурно е много вълнуващо. Аз си представям и състоянието им, когато излизат. Малко така колената им треперят, това е вярно, защото едни чичковци там раздават някакви награди. Вълнуват се и с право се вълнуват. Защото наградите са заслужени, те са положили труд и този труд не бива да отива на празно. Вълнувам се и аз, защото виждам колко са качествени децата и знам, че са положили усилия. Така че вълнуващо е всяко едно отношение. Смятате ли, че подобни инициативи като Цветната олимпиада реално ще стимулират децата за по-добри резултати? Убеден съм, че е така и ще изкажа едно пожелание. Да има повече такъв тип мрежи в България, които да могат да работят ефективно, да поощряват децата и по този начин да им посочват правилния път в живота.